И така, един подарък. Тостер за семейството на Слънчо и Натка. Екипчета, сладки целувчици. Дай му на него 3. Той е наш човек, дай му 3 на него. Един букет цветенце, сладки целувки от братовчедите. Батефеко започва с 20, 40, 60, 80. Не бързай. Майчице мила, майчице света. Аз знам от преди да се роди дядо ми песни, брат ми. Ние дома имаме компютър и се учим. И знаем всичко. Айде. Много е нощта да си без майка. Много е нощта да си без баща. Много е нощта да си сидяче и да останеш сам на света. Много е нощта да си без майка. Много е нощта да си без баща. Много е нощта да си сираче и да останеш сам на света. Майчице мила, майчице света, защо ме остави сам на света? Майчице мила, майчице света, сам си на остана. Майчице мила, майчице света, защо ме остави сам на света? Майчице мила, майчице света, сам си на остана. Пред Теб се моля, Господи мили, защо ме дари с такава съдба, че да остана без моята майка, че да остана без моя баща. И пред Теб се моля, Господи мили, защо ме дари с такава съдба, че да остана без моята майка, без моя баща. Майчице мила, майчице света, сам си рядко остана. Майчице мила, майчице света, сам си рядко остана. Майчице мила, майчице света, защо ме остави сам на света? Майчице мила, майчице света, сам си рядко остана. Баба, живи здрави да сте! Благодаря ти за което, благодарим. Още 20 лева останаха, 100 лева с подаръците. Значи, това момче